тенденция за изоставяне на розови насъждения, за това сигнализира председателят на секторния съюз Зара Клисурова. По думите й, земята не се поддържа извън кампанията, което е фатално за културите. Чуйте каква е картината в сектора. Мога да кажа, че въпреки в последната 23-та година цената съответно достигна 4 лева, малко по-висока, но пък по отношение на работната ръка, съответно тя притисна розопроизводителите да им бъде дадена по-голяма ставка и на база на това, че имаше повишаване в цените на основните елементи в производството, торови и препарати, отново печалбата съответно на самите производители не беше достатъчна. И с това намаляване на площите очаквам, че цената би трябвало да тръгне нагоре, за да може да си задоволят нуждите на преработвателните предприятия. 4 лева на килограм набран розов цвят, нали така? Така беше, да, точно така. А каква е ставката на работната ръка? Работната ръка вървеше от 1,50 до 2 лева. Тоест, просто някои от производителите се причупиха и дадоха цена 2 лева, защото бяха недостатъчно хората, които желаяха да се включат. В стратегическия план какви мерки на подкрепа са заложени към вас и така удовлетворяват ли сектора? Да ви кажа, че относно стратегическия план ние работихме доста време. Обаче предложенията, които бяха направени и обобщени, ние не влезнахме в стратегическия план. Така че ми се струва, че ние трябва да продължим в тая насока да работим, защото това е един от символичните съответно отрасли на България и той трябва да заеме своето подобаващо място.